процесс мог бы конкурировать брат, прямо вот все приближало до оригинала, но в Китае това е деликатес и във всеки ресторант човек може да си поръча фиде, но поръчвайки си, вижда как на място започва да се разтяга тестото и от едно голямо парче се получава много малки парченца фиде. И затова е майстора на фиде, защото от една история тя започва да се разплита, и от нея се раждат много нови истории. Метафоричен образ. Да, и много интересен, защото да кажем, има един персонаж, една актриса, която пише пиеса за себе си, за своето самоубийство, и я поставя наистина мира на сцената. И от тези буквализми, които са хем са саркастични, хем са много показателни. Това не са разкази, това е роман.